Председателят на читалище Свобода, село Гурково, ни гостува днес, уважаеми госпожи и господа. Поканих госпожа Наталия Георгиева, за да говорим за състоянието на читалището, което съвсем не е завидно. Много пъти в това студио сме се опитвали да спасим човешки живот. Този път се опитваме да помогнем на едно читалище да оцелее, за да съхрани своята дейност. Добре сте дошли, госпожо Георгиева. Благодаря. Добре сте заварили. Успешна седмица на всички. Похвално е това, което правите. Искрено съм признателна. Всъщност за нас това не е нова тема. Оказа се, че ето тази снимка на екрана, например, е от юни 2023 година. За вас пък проблемът стои още от момента, в който ставате председател на читалищното настоятелство. Кога е това? Припомнете ни историята. Така е. Аз специално съм избрана през месец юни, в началото на юни 21 година. И от същата година, от края на същата 21 календарна година, алармирам за тревожното състояние на читалищната сграда. Имайте предвид, че не, това не се отнася само единствено до читалището в Гурково. Това тревожно състояние е в много от малките населени места, са съградени с пота и от залъка на хората, с доброволчески труд, разбирайте, едни огромни красиви сгради, особено нашата, който я види и ахва. Но тези сгради са строени в началото на 50-те, до началото на 60-те години са завършени. Като строителна субстанция, те са доста компрометирани вече. И на практика вътре, ако тръгнете да поразровите мазилката, ще видите, че основно хоросан, почти няма цимент. Така се е строило на времето. Но да, нашето читалище е в тревожно състояние, неговата сграда. И наистина от 3 години водиме битката да запазиме сградата. Тя да не бъде затворена от РЗИ и Добрич. Опасна ли е сградата? Това е констатирало РЗИ и Добрич. Той е написало в своите няколко проверки, че сградата крие опасност, риск за здравето и живота на посетителите и на служителите. Имам пълно разбиране за добросъвестността на инстанцията РЗИ. Благодарна съм на доктор Ангелова. Аз предоговарях сроковете на няколко пъти, апелирайки, молейки сградата да не бъде затваряна и да не бъдем санкционирани. Обжалвах и акт, който беше съставен лично на мен, като физическо лице, забележете, не на читалището, а на неговия представляващ случай, аз като председател. Благодарна съм им, но те също носят отговорност по, както по закона за здравето, така и по всички нормативи за безопасни условия на труд. Това означава, че вие не можете да извършвате дейност в читалището, това дори ще около рече точно него. Това ще рече разбирам. Точно това. Желателно е ние да избягваме струпване на хора, натоварване на сградата, на плочата. Какъв е проблема всъщност на тази сграда? Проблема е, че в тази част, която не се вижда тук на вашата снимка, източната, сградата няма сутерен и е много плитко фундирана. Тоест е изкопана много плитка основа. При това е изкопана и е положена, така както се е строило по него време, върху една особена почва, непропусклива, която възрастните хора наричат красолук. Тази почва при периоди на дълго засушаване и при периоди на проливни валежи, както при нас се редуват последните години, тя не поддава, тя не поема тези колебания и затова сградата ни се пропуква. И всъщност това, което носи опасност и риск, са пукнатините, които на места са толкова големи, че можете спокойно да си вкарате умрук или да падат големи отломки. Информирала сте за това община Балчик. Какво съдействие получавате оттам и достатъчно ли е? Да, на няколко пъти сме информирали, т.е. аз лично съм внасяла, депозирала съм докладни записки с снимков материал. Аз нямам никакви основания да се съмнявам, че инженер Ангелов, кмета на община Балчик, ще изпълни своя ангажимент, защото той пое
това обещание пред пълната зала на същото това читалище на своето последно предизборно събрание. А той е човек на думата си. Ще ми се да вярвам, че така както той декларира в началото на тази календарна година, ще изпълни всичко, което е обещал като ангажименти, които е поел пред обществеността. А обещанието е за? Обещанието е, че ще бъде ремонтирана сградата. Но забележете, не просто ремонтирана, а че ще се извърши укрепване на основата. Което най-вероятно, аз съм дилетант в тази област, най-вероятно се касае да се инжектира бутобетон, да се укрепи този фундамент. И едва тогава би имало смисъл да се замажат пукнатините, които РЗИ могат да накарат РЗИ да ни затвори. Какво обаче се случва? Тъй като ние сме едно маничко населено място, но пък сме много сърцати и това читалище има много дейност. В това читалище, включително и в събота, и в неделя, репетират самодейци. Включително и в тези. Какво на практика се случи? Случи се това, че ние не можем да доизчакаме общината да мине през тежката и тромава процедура на проектирането, на възлагането на обществената поръчка и започнахме като барон фон Мюнхаузен да се дърпаме сами за главата, защото ни притиска и последния срок, който съм издействала от РЗИ и той е началото на месец март идната година. Този срок чука на вратата. И както споделих и с колегите настоятели, аз не упреквам община Балчик. Наясно съм, че там има други приоритети, има толкова детски градини, има училища, има болници, поликлиника. Ние сме на опашката, това ми е ясно. Но все таки, малките населени места останаха толкова в страни от периметъра, от фокуса на инвестициите, на загрижеността, че те съвсем обезлюдяха, за което няма какво да се, няма защо да се чудиме. Те са си обезлюдявали по естествен начин, знаете процеса през 80-те, 70-те години, промишления бум, заводите и така нататък. Но ето дойде един момент, в който много хора почнахме да се връщаме. Вие сте избрали да инвестирате в това село. Точно така, правилно чухте. Избрахме, много хора сме избрали да инвестираме в това китно уредено село край морето. Но, така както сме избрали, виждаме, че сме на опашката на инфраструктурната загриженост на местната власт. Тоест, няма ви в бюджета ли? Няма ви предвидени ли? Не, не е това. Мисля, че не е това проблема, защото на няколко пъти слушах заместник кмета на община Вълчи, господин Димитрин Димитров, който казва, че проблема не е в осигуряването на средствата, по-скоро е в тромавата процедура на проектирането и на възлагане на поръчката. А това, което до тук е направено и съдействието, което ни е оказано е да се направи един контролен шурф, разбирайте, да се разкрие малък отсек от основата, за да се установи нейната дълбочина. Освен това, община Балчик задейства и извърши много обстойно обследване на самата сграда. И доколкото аз знам, проекта, който е изготвен, е вече факт и се касае и в момента се чака единствено само да бъде възложено на някой укрепването на основата. И оттам нататъка да се замажат вътре пукнатините. Като това, което ние направихме е където те са плитки, където са по-козметични. Да. Със собствен доброволчески отново труд. Да се хванем, да замажем и да боядисаме. Само с времето ли се борите фактически? Надявам се да е само с времето, да не и с дезаинтересоваността на общинската власт. Имайте предвид, че Законът за народните читалища в своя член 23, в алинея 2, задължава общинските съвети да осигурят средствата за ремонт и поддръжка на читалищни сгради при недостиг на такива на средства в техния бюджет. При нас категорично се касае за недостиг. Нашият годишен бюджет не надхвърля 32-3 хиляди лева. Като имате предвид, че тук влиза
веществената издръжка, фонд работна заплата на субсидирана щатна бройка и половина. Нямате ли възможност да кандидатствате по проекти? Нямаме. Ще ви обясня защо. Защото ние сме едни безвъзмездни ползватели на тази сграда. Ние не сме собственици на сградата. Сградата е актувана като част на общинска собственост. Ние не бихме могли да кандидатстваме самостоятелно, макар че правиме такива постъпления. Интересуваме се чрез местната инициативна група. Програмата за развитие на селските райони? Такъв проект е печелен преди близо 13 години. Тогава е препокрита читалищната сграда. Ремонтиране покрива и е сменена дограмата. Така че да, такава възможност има, но един такъв мащабен проект, който изисква съфинансиране от страна на кандидатстващия, може да излезе само от общинската администрация. За нас не е по силите. Аз не съм спирала да пиша. Аз съм виждала кмета Ангелов на ваши събития в Горково. Сигурна съм, че е добре запознат с проблема. И вие казахте, че се отзовава. Така е. Какво в такъв случай много в бърз порядък трябва да направят? В бърз порядък трябва да покажем на РЗИ, че сме започнали ремонт. Защото РЗИ няма да предприеме крути мерки при започнат ремонт. Но, за съжаление, ако чакахме една година проект, преди това чакахме да не е толкова сушаво, да падне дъжд. Сега обаче, като дойдоха миналата събота на оглед, защото покрай тези интервюта, които дадох, имаше развижване, се оказа пък какво, че дойде зимата. И надявам се да не е липсата на добра воля. Да са само обективни, реално обективни пречките. Нека да кажем и какво замразявате като дейност, защото наистина имате много богата читалищна дейност. Ами, първото, което веднага мога да цитирам, е провалени две издания на Лятна академия «Ваканция на село». Ние направихме две много успешни издания, в които се включиха деца от Балчик, от Каварна, от село Горково, разбира се. А след това предписание не посмяхме. И резонно е да се вслушаме в призива за опасност, за риск. И не проведохме Лятна академия «Ваканция на село» вече две лета. Другото, което се въздържаме да правим, е да правим концерти. Ограничили сме ги до двата традиционни, великденския и новогодишния ни, без които не може, защото все пак тези самодейци искат да покажат продукцията, върху която са работили цяла година. В момента всички репетиции са изнесени на сцената, която е в западната част, под която има сутерен и където няма такова пропадане и пропукване. Искахме да правиме фестивал, искахме да правиме и второ издание на националния ни конкурс «Сол за живите», да, в памет на Йордан Кръчмаров. Ето, от такива неща се въздържаме и сме изнесли голяма част от нашата дейност, включително изложбите, на открито, под небето. През лятото използвахме хубавото време, за да представиме «Сватба в Добруджа» навън на открито, пред читалището. Това означава, че за вас отказване от дейността няма, но надеждата остава. Не, в никакъв случай няма да се откажем от дейността, няма да я замразим. Дори това да означава да провеждаме на друго място нашите репетиции. Знаете ли какви средства са ви необходими? Не, защото никой не ни е информирал. Предполагам, че тази калкулация ще бъде направена и е вече направена. Нещо друго ми се щеше да споделя с вас. Макар да не съм искала съгласието, затова няма да цитирам неговото име. Не сме стояли да чакаме някой отвън да ни помогне. Оставете доброволците. Аз инициирах среща с един човек, спонсор на нашето читалище, който е сред най-заможните 50 българи в страната и който милее, истински милее за родното си село. И той пое ангажимент да ни съдейства и да ни помогне. Правил го е и друг път. За съжаление обаче, точно това, което се случи преди седмица и половина, беше да разберем, да научим, че общината държи това да бъде направено от нея. И така е редно. Така наистина е редно. Трябва ви гаранцията на общината, точно, за да отворите вратата към този спомоществувател? Или общината да
да отпочне този ремонт. От някъде нещо да можем да покажем на РЗИ. Защото РЗИ дойдоха и слава на Бога видяха баките с боя и опакованата в найлони библиотека. Да. И това се случи буквално миналия месец. Те си идват регулярно на проверки. Та, господин Николай Ангелов, господин Димитрин Димитров казват, спокойно, ние ще говорим с РЗИ. Дали, ама междувременно аз имам съставен акт. Междувременно имаме няколко предписания. Междувременно аз съм този, който ходи да моли и да предоговаря. И да обжалва актове, съставени лично на мое име, като физическо лице. Така че молиме общината да започне от някъде или поне да се обърне тя вече на свой ред писмено, да се опита да предоговори срока. Да. Вече в качеството си на собственик на сградата. Възможности има, желание не липсва. Предстои да разберем какво. Стискаме палци, стискайте ни и вие. Благодаря ви за това гостуване. Аз благодаря. Наталия Георгиева, председател на читалище Свобода, село Горково. Сърцето защитава своето читалище. Благодаря ви. И аз благодаря.